това клипче искам да ви покажа 3 броя треси. 3 броя треси, които са 3 пласта. Ето, всеки от които може да видите. Редовете са единични и се поставят с помощта на фибички, които са на принципа тик-так. Косата е много дълга. Не е много гъста, затова в комплекта са включени 3 треси, които ще ви бъдат достатъчни за едно удължаване и изгъстяване на вашата коса. Косата е много мека, от хубав косъм и може да се третира. Сега ще ви покажа как да поставяте косата върху вас. Да не сме отдалеч. Хващате единия пласт коса, сресвате го и поставяте върху вашата коса, като вие избирате нивото, на което да поставите самите редове. Желателно е единия пласт да се намира най-долу в косата ви. Ето така стои косата, само с един ред. Взимате и втория пласт коса. Желателно е да срещате, за да избегнете заплитането. И поставяте косата е права, няма нужда от изправяне и стои гъста и обемна. Ето това е количеството на 3 броя треси. За цена 35 лева. Когато сте готови, спускате вашия горен пласт коса, сресвате го и поставяте. И вече имате дълга и гъста коса. Както виждате, косата е много дълга. Може да я носите и на опашка. Няма как да се виждат нито фибички, нито нищо. Имате и дълга и гъста опашка.